Ježko, jako je jako? Je rozlo. Dada, super. Wow. Kauno. Ima si par daže. Daže zvonče. Ani, ela da vidiš tva. Ela, ela, ela. Какво да го гледам, ужасно е. Виж го, дай, какво мислиш? Сега са го карали мечки. Ани, това е някакъв нов модел, който след една седмица ще се разпадне. Разбираш ли? А това ще се разпадне още преди да сме излезли от магазина. Погледни, цялото е надрано. Глупости, това е надрано, защото е... Това е винтидж. Така е модерно сега, изглежда старо. Абе. Да, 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 изглежда старо, обаче не е. Айде пробай го заради мене, моля те. А? Добре. Давай. Айде, така. Ще падна. Окей, айде. Натисни хубаво. Натисни. Не мога. Натисни, ще падна. Ама... Не, да! О, Ани, оф. Как си? Как си? Тъпо колело. Виж розовото. Виж колко е хубаво. И е розово, и е красиво, уникално е. Моля те. Виж... Ани. Добре, пробвай го, ако искаш. Добре. Ето, гледай, точно ми е. Ето, виждаш ли? Ето, видя ли? Това мога поне да го карам. Виждаш ли колко е хубаво? Еми да. И е, знам, че е като за принцеси, а ти си моята принцеса, но... Или е така само когато имам шестици... Не, Ани... Помагам на мама. А не съм принцеса, когато искам ново колело. Разбира се, че си моята принцеса, про... Ани, просто... Колелото е малко... Скъпичко, Ани. Е по-скъпо ли от мен? Не, разбира се, че не е просто... Или е така... Разбери, брат ти скоро има рожден ден и... Е да, аз винаги трябва с него да се съобразявам. Аз винаги нямам нищо. Ани? Това ще бъде твоето колело. Сериозно ли? Сериозно. Ес, ти си най-добрият татко на света!